This cold heart of mine, she really took a beating before you. You stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you, for you. There's nothing I wouldn't do for you. There's nothing I wouldn't do for you. И така, здравейте приятели и добре дошли в новото видео в канала. От това видео започваме да подновяваме кариерите на FIFA, на FC24 вече. Виждате вече отбора, с който ще бъдем. Нека си и едитнем менеджера. Ето го и нашия готов менеджер. Нека направим адванс. Избираме в клуба. Това ще бъде Лестър Сити. Ето го отбора. Така на Евро World Class ще почнем. A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager. Ето ни нас. Постъпваме в... Така, първото и най-важно нещо е да се видим първо състава с каквото разполагаме. Така, ще ми трябва обаче на вратар, защото Дани Уърт ще бъде продаден. Най-вероятно и Алекс Мичес също. Отляво най-вероятно ще върнем или Люк Томас или Кристиансен. Център на защита, може би още един централен защитник, отдясно също ни трябва човек. Хари Уинкс, Уилфред Ндиди, ще им подновим договора, Хамза Чилдри също име. В центъра на терена сме добре, обаче Марко Брайтън ще бъде продаден, защото просто не ми трябва. Тук имаме Мавидити, голямата звезда на Лестър. Маккартър, младата надежда на Лестър. Нападение също сме много добри, обаче но Том Канън ще бъде пуснат под наем. И за това сега нека видим какво ни предлага борда. Какво изисква борда по-точно. Нека видим първо академията. Че ще го взема. Също, но китаеца го релизваме. Така, е път да видим какво изисква от нас борда. Къде беше? Обжективите, ето ги. Така, даже сме изпълнили едно от тях. Да привлечем човек от академията дефанзивен на позиция. Да имаме печалба от двама играчи над 100 милиона. Да спечелим титлата, това ще е основната цел и да стигнем осмина финали в FA Cup. Това са изискванията. Нека видим с каква формация ще играем. И това ще ни бъде формацията за сега. Стартовите 11. В това видео, разбира се, няма да правим трансфери. Но виждате стартовите 11 за сега. В следващия епизод най-вероятно ще почнем и турнира. Някакъв турнир. И да, това е от видеото. Надявам се да ви изкефило. Радвате ли се, че подновяваме кариерите? Ако е така, ударете им палец нагоре, абонирайте за моят канал, ако все още не сте го направили. Весело посрещане на коледните и новогодишни празници. Аз бях Сашо и ще се видим, когато се видим. Чао!